Earthquake warning. Къде е earthquake? Къде е earthquake? Скоро имаше в София голям earthquake. Така на разтреси, че Мария Спешо и наши приятели стукаха да я взема. Кажи ми сега, вие какви са вашите планове тук? Какво правите сега? Дойте тук бизнес да правите на дома, така ли? Какъв бизнес, ма? Първо да харчам бизнеса. Няма, аз се записавам. За една работа. Да, искам една кооперация да построим, те са собственици, тук получаваха това зелена карта и дойдоха култура. И сега трябва да се окончателно да се договорим с тях. Да се отговорим, защото по телефона говорим, по телефона Ти трябва цяло им да ми взема, защото ви не може. Ние нашия опит е на опита ни в София, 10 години. Има една къща стара, която е тяхна собственост, а те живеят тук. И толкова години ги молим да ни я дадат да построим срещу обезщетения за тях. И те сега се съгласиха. Обаче подробностите сега дойдахме 5 дена, бяхме в Лос-Анджелес. С всички планове, с всички проекти. Най-вече за това. Да се разберем подробности, да се стиснем ръцете и трябва те да дойдат в София да изповядаме сделката. Трябва нотариално да ни дадат право на строеж. И между другото, така живеем тук на 12 км. Решили малко и да видим Америка, да? Ама вие си избрали начина, който аз би го избрала, но никой не би го избрал. Що? Ами да пътувате да видите Америка, защото вие по друг начин не може да видите. Да. Ние вземе колата от Лос-Анджелес, сега ще обиколим тук трите щата. Калифорния, Аризона и Невада. Ще обиколим. Значи ние просто нямаме време да обикаляме по-далеч. И сезона не е хубав. Ние за 2 седмици. Не, те виза не дадаха, ама билет, че на 11 са ни билети. 3 седмици са им дали. Ние ми 10 годишни. 3 седмици? Имигрейшн ви удари 3 седмици? На 26 декември. No kidding. Ужас. Няма да напита кога ще се връщате. Той мен ме И аз пита. му казах. Той мен ме пита и мен ми видя паспорта билет. Ама като ти ко каза? Аз му казвам на 11 януари не е билет на номера. И мен, ти ме питаше какво